За периода, който се намираме в начало на подготовката, съм доволен. Естествено, изводи не мога да правя категорични. Това е първа контрола. Нея броя тази миналата седмица с нашите юноши. Периодът е такъв сега. Те са уморени, тренират и сутрин. Но такъв е периода. Но на този етап съм доволен днес от играта. Имаше желание, направиха хубави неща. Надяваме се с времето да се подобрат още нещата. Знаете, че де-факто ние имаме почти нов отбор сега. Новите попълнения как се вписват? Харесват ли ви? Естествено, защото сме ги взели, да харесват, но пък казвам, че очакване е трудно пролет. Защото не се прави толкова бързо отбор, знаете, доста нови играчи. Имаме от най-стария отбор, може би бяхме, сега може би ще сме най-младия и да се надявам да сме учили ваксата, както казват хората. На какви футболисти ще разчита Локомотив? На чужденци, още които да идват в отбора или пък ще има и други? Очаквам днеска Петър Алесандров, знаете го, бивш национал, един бразилец, трябва да каца на тази вечер. Го докара, лев бек играе и вече треньорите ще преценят дали има качество за Локомотив. Значи той е на проби? Да. А от тези, които са в момента на проби, има ли такива, които хванаха окото, поне вашето? На проби няма. Всички имат договори, с изключение на нашите, които нашите юноши, знаете, Главчев и Законов. Но и те ще подпишат договор, треньора иска и това ще бъде линията, подмладяване тази година. Харесва ли това, което прави Локомотив като селекция, като цяло, с разделянето с някои от опитните футболисти? Много си изговори по случая с Пламен Крумов и Пламен Николов. Не искам да ги коментирам, желая им успех. Така са преценили треньорите. Все пак им благодаря това, което направиха в годините, особено на Пламен Крумов. Желая му успех. А за новите, пак ви казвам, още нямам така впечатление. Все пак на 5 дни сме от началото и не мога да бъда категоричен. Може би другата контрола ще има повече яснота. Какво предстои като контроли за Локомотив? Контрола ще играем с Марица. На 21 или 22 още не са решили, но ще разберете. Има ли опасност Локомотив да тръгне към небитието, както някои хора написаха, може би се появиха слухове, тъй като може би и от вас и от господин Крушарски най-добре могат феновете да разберат какво всъщност се е случило с Локомотив? Аз казвам пак, че ни предстои за мен трудна пролет, мога така да кажа, но все пак ние трябваше да предприемем нещо. Този отбор трябва да се подмлади. Да се надявам, че сме улучили с тия момчета. Но пак ви казвам, още е много рано да се говори. Вие лично съжалявате ли за раздялата с Дани Кики преди, сега с Пламен Крумов и Пламен Николов, като човек, който е свързан с Локомотив? То вече е минало. Сега и да съжалявам. Пак към желаем успех. Дани Кики е дал също много за Локомотив. Тук обичал го ми, но живота е така. Едни си отиват, други идват. Доволен ли сте от работата на треньора? Да. Дискателен е. Мисля, че сме учили. Дано. Времето ще покаже. Задълго ли ще остане, тъй като се получават такива чести смени в Локомотив? Българския футбол като цяло, треньорството е ветровита професия. Така е. Ма не само българския футбол, навсякъде е така, знаете. Ако стане нещо, треньора го убира първи. Каква е поставената цел пред него? Правиме де-факто нов футбол. Тази година цели ще се бориме. Но пак ви казвам, че знаете колко нови футболисти не се прави за 1, 2 или 3 месеца отбор. Но се надявам да сме учили тази година.
Какво бихте казали на феновете на Локомотив, които очакват новата година с нетърпение, може би нещо по-добро от миналата? Дай Боже, както казват феновете, да подкрепят отбора. Това е. Те, може би имаме най-верните фенове. Мисля, че тази година малко ги разочаровахме, но се надявам новата година да е по-успешна. Им пожелавам да подкрепят отбора.